машини. Американски двигател. Де, тия верно, че такова. О, към 500. Абе, на майка ти гъда. Чуваш се на видео, брат. Че са плащали между 37 бона в евро за тия билети. 74 000 лева. Кое е това 74 000 лева? 37 бона. Толкова се билета, от край до край? Еба, ти каза това, не, между 3 и 7. А, между 3 и 7. Ей, ти стига, бе, 70. Само буржуа, гледай, какво става. А така, на здраве, живи и здрави. Имаш и японци. Някой японци имаш и А, за японците има специален поздрав. Да. Шо, бе, какво има? Нищо, бе, екстра си. Атом си циник. Мале, това се простиля из... Ако не мога да се съберя из целото търсе. То отиде на Макесио. където не мога да се съберя. От тъмнината. Трябва да обикаля всяка страна. Сега трябва да обикаляме, нали? Просто мога да слезем на подлеза. Да, ама къде ще се срещна с другите? Сега ще му пишем на Виктор. Те идват насам. Те идват насам. Пиш на немски. Да, те идват насам, директно отиват на това, на четвърти. Няма да минават през подлеза.